Първото транс парче като формула на Транс 82 на Крисен Кози. Идват от индустриалната сцена на 60-те на Англия. Така създал, тъй като ние го изискваме. Няма такъв момент, но тези хора, които са в Детройт, започват да изучават цялата сцена в Детройт, започват да изучават този футуролог, който е еврей, както ви казах. Той пише книгите с жена си, има 6 книги. В нея е поставена темата на технобунтовничество, с която излизат вече хората от Детройт и казват, ето ние сме технобунтовници и самата идея е, светът вече се е развил. Аграрна, индустриална и технологична развитието на света. И те се сблъскват в един момент, защото те сега в света живее в Африка, разбира се, че има хора, които са аграрни, в по-голяма част индустриални, ето и Япония, които са тотално технологични. И тези хора, този човек написал в неговата книга, че самото технобунтовничество означава бунта на хората, които са в обществото, които искат преосмислене на всичката технология до тук, да не се използва за военни цели. Те са искали цялата информация, която иска която има правителство, цялата технология, да бъде споделена с хората, с обществото, да продължават да се развият и да имат повече свободно време, да въведат роботиката. Те хора, човека да е по-свободен. Дори в тази книга пише как децата могат да печелят пари. Ето е достатъчно образован, седне на компютър, съвсем спокойно, на 10 години може да спечели пари. Така, технологията трябва да бъде преосмислена. Нали, няма войни, няма нищо, искаме света да е на хората, всички да сме заедно, сме щастливи. Освен това, в Детройт, сега, то се появява там, 88-89 са първите парчета с такава форма техно, но те също са малко повлияни от Хауса. Хауса е по-стар. И Хауса се появява още 60-те, 70-те в Щатите в Paradise Garage Club. Редно са основно гей клубове, което също е много смешно, защото повечето хора са такива антигейци, ще трябва да умрат. А всъщност най-голямата подкрепа, която е получавала хаус музиката, е била точно по гей партията. И там са излизали фриковете, то си има музиката, те хората си оказват музиката, те за това казват. Всяко парче и те слагат име. И в това име има нещо. Много парчета са кодирани части от тази книга. И ти трябва да намериш всички пъзели. Аз бях много щастлив, че в един момент разбрах за тази книга, после имаше филм, в който този човек участваше, технофилм, те го показаха, малко преди да почини, аз си направих труда му изуча цялата му литература, ми казах 6 книги, Трета вълна, Шок от бъдещето, Война и антивойна, Прогнози и предпоставки. И това води до развитието на тази музика. След като те се появяват, те имат и проблема с хип-хопа, защото хип-хопа в града на безработните, защото тя е черна музика, нали? Това са го направили черните. Каквото и да говорим, техното не идва от белите. Ако приемем Крафтърк за електрото, добре, електрото е на белите, но това в началото е основно черна музика. Но те имат също големия проблем с рапа, защото рапа по това време вече той е достатъчно развит. И те пропагандират гангстерия, застреляне, наркотици. Сега не знам дали знаете, това, че техното много дълги години е било свързано с наркотиците, също е вярно. Част от парчета в тази музика проповядат наркотици, като всяка държава е много интересно, че се проповядва, което е нормално за тях. Нали, американците са на LSD, немците са на мафети, защото са им останали от нацизма. И техни хората казват, не, ние не сме гангстери, ние не сме наркомани, ние искаме бъдещето да е за всички. И излизаме с една социална, екологична нова платформа, нали, да помислим как да върви света напред. При което, нали, хаоса, те там вече, понеже при тях също е много интересно, защото те, нали, са всъщност гей хората, нали, го подкрепят, обаче тяхната музика има много госпел намесен. А госпел е църковната музика на негрите. Като съответно вие получавате, нали, има такива парчета, има едно парче на Green Velvet, сигурно знаете артиста, той е известен, има едно парче проповедника, в което той има самплирана реч на проповедник от църква, говори как се женя, за секса, много интересно, парчето е супер. Те идват с ново време, те искат да кажат новото. Това, което ние правим, и това, което ние виждаме в бъдещето след всичките тези години, ще ни сега по-голяма част отиваме на пада, когато това става в Щатите. Нали, те получават наследство на LSD-то от хипи движението и при тях музиката те започват с техното, но от тях идва много от брейкбита, който също като Midbeat Manifest. Самия брейкбит, който е направил този DJ Cool Hertz, нали, така се предполага, така се говори, че той взема два грамофона и, нали, биг джагинга, пуска тук и променя. От хип-хопа тръгва брейкбита, а в техно брейкбита го създават дъп агентите, защото той идва от Англия, където вече сцената, там имаш дъп корените от Ямайка, Крисен Кози, Тробин Гристъл, CTI, Бърбани Склоук, Експлендор, Геометрико, те са много. Цялата индустриална сцена, която пак има технобита, обаче в този технобит не то по-различен. Те излизат с нов бит. Вече ще се срещат Йозик, те атаки, с които идват от миналото, които създават транса, едва ли. Там Банко Лига и другите групи. В Англия
те получават една формула от хаоса от щатите, от хаоса и от техното от щатите, но си разработват свой стил в микстура с това, което имат наследство от индустрия. В Европа, разбира се, получава съвсем друго, по простата причина, че европейци имат наследството на Крафтверк. Крафтверк, Кен, Холгар Сукай, това са много известни стари артисти, които са правили пак такава музика. Те имат това наследство, но нали, когато техното избухва, сега ще стигне там японците или австралийците също имат изключително специфична музика. Имаме въпрос. Да, какво? Откъде идва Eurodance? Евроденс, това е съвсем друга музика, но според мен някъде от Европа, може би Холандия или Италия, защото те са имали много силна, нали, първите издания там, Ралбан, Корона, Лейлаки, там такива групи, нали, за това говориш? Скутър, да, примерно. Да, такъв групи. Даже Скутър те са повече рейв. Рейв и сега вече са Евроденс. Евроденс е, според мен, холандско или италианско, защото италианците, колкото и да не се говори за тях, са изключително силни в клубната музика. Да. Те са ули. Те имат един от най-първите клубни, които видят от Италия, Холандия и Германия.